да ви тормозят. Сега да минем вече на темата на предаването. Днес ще си говорим много спокойно за живота и за това как палачинката се обръща и как от нормален човек може да станеш, може да паднеш много ниско. Знаете темата, не знам дали сте чули анонса, това е. Тази сряда в Радио Пирати. Знаете ли кой яде от това, което вие хвърляте? Не знаете. Те се казват Гошо и Пешо, събирачите на картони и пияниците на всеки квартал. От 22 часа. И така с леко закъснение, тук в студиото не са Гошо и Пешо, защото Гошо и Пешо се отказаха, като разбраха, че хонорара е само една бутилка гроздова и те се направиха на луди. Тук в момента при мене са 7 човека, има и една жена. Аз, разбира се, поради простата причина, че няма място в Централното студио на Дарик Радио, сега ще ги пускаме на части. При мен са в момента доктора на 53 години Митака, забравих на колко години. 49 години. 49 години. И Марио, Супер Марио, един човек, който всъщност от него започна всичко. Аз си вървя по улицата. 54 е той. Вървя си по улицата, гледам един човек с кожа яки, що года така, нали, нормално облечен и бърка в кофата. И аз викам, бре, човече, нали, защо пък и ти бъркаш в кофите? И той казва, не, аз каза, че това е професия, реално, че това се занимава по принцип, и го питам, добре, защо си все пак, нали, нормално облечен, горе-долу нормално облечен, така. И той каза, защото бях до пенсионното, нали, и така си бях официалните директори, обаче като видях този картон в тази кофа и просто не издържах. Точно така. Така беше, нали, срещата. Да. Добър вечер, как сте? Добре сме, господине. Добре сме загазили. Добре сте загазили. Малко по-близо до микрофона на Митака. Седиме тук и си пиеме ракия, искам да ви кажа на здраве, значи определено за всяка една дейност трябва да има хонорар. Живи здрави. Сега се събираме тук. Сега да се събираме така. Еви, Господ, нали знаеш? Но дано да не е по този повод. Под едно небе. Под едно небе ни събира. Да. Значи, с тях ще си говорим около 2 часа. Ще включим и другите трима. Най-ми интерес на момичето. Има един човек, на който ме викат Иво Карамански. Това не е истински Иво Карамански. Това е един млад човек на 30 години, който е без един зъб. В момента се с приятелката си в предверието тук на студиото. Ще ги пускаме на части, защото няма толкова места. Още един път повтарям. Ще слушаме Гарбич, поради проста причина, че на темата, която сме избрали, може би това е единствената група, която подхожда като име. Значи, ще ви кажа, Гарбич означава буклук, нали? Има такава група английска, която се казва буклук, на английски Гарбич, нали? След едно парче на Гарбич, да се разберем тук с кой започваме първо. След едно парче на Гарбич е разговора с хората, които ядат от това, което вие хвърляте. И така започваме разговора първо с доктора. Първо ще ви го опиша. Доктор има часовник и златен пръстен. Интересно, това златен пръстен ли е, докторе? Менте, господине. Менте, нали? Да. Значи часовникът и каква марка е? Да видим лайфстайла как е при вас. Каква марка бе? Господине, извинявам, че диоптерите ми ги няма. Пише Сейко. Много е стар, много очукан. Намерил ли си го някъде? Дадоха ме го за една ракия. За една ракия. Имаше ченч. Доктор е много брадясъл, много рошава такава сребриста брада. Има, носи каскет доста мръсен така. Има едно червено такова яке от шаяк. И е облечен с маратонки, стари маратонки и някакъв панталон такъв ватмански син. Доктор изглежда малко като Сократ. Изглежда мадрец, въпреки че има турбички под очите, много бръчки и, както ви казвам, не е сресан, не е... От кога не си се къпал, доктора? Извинявай за личния въпрос. Господине, в лицето приличам на Христо Ботев. Верно е, да, до някъде, да. Христо Ботев на 50 години доста впиянчен. Ако си сложа очела, ако има в момента, ще приличам или на Филип Димитров. Да? Или на кой? На Филип Димитров. На Филип Димитров. И трябва да си оформя малко брадата. Трябва малко да оформиш брадата, за да бъдеш на Филип Димитров. Да. Не ми каза от кога си се къпал. За къпането 3 дена. От 3 дена? Да. Иначе има ли други периоди, в които по-често така минават без топла вода? Има, господине. Щом се намираме тук в стая столица, къде нямаме да спим и да нощуваме. Топлата вода е вече голяма екстра. Голяма екстра.
трябва да правя помещение, едно Трябва да си намериш помещение. стая. А тук в София е трудно да се намират тия работи. Аз мисля, че от тук, като говоря от това студио, трябва някои си големи, не знам. Доктор има обращение към власт имащите, но това ще го оставим за накрая, нали? Доктор ще помоли явно да му се намери стая. Но това нека да го оставим накрая. На колко години казахме, че си? На 53. Кога си роден и къде? Роден съм 7-7. 45 Силистра. Града. 45-та година в Силистра. Да. Завършил съм от Стара Загора ветеринарство. Работех по ветеринарство 12 години. След това... По времето на социализма ли беше? По времето на социализма било, да. След това в Кремиковци работех. Не ми дадоха... Навърших години. Ти дадоха пенсия? Не ми дадоха пенсия и сега сме на улицата. Защо се провали във ветеринарството? Нещо пропили се? Какво се случи в това живот? Не съм се провалил, ами съкратиха ТКЗ. Нали, обидени, сега ги тако заха. Да. Те ги унищожиха реално. Унищожиха ги и нямаше къде да работиш. И няма къде. А що иде в София? Аз от София съм тук 22. Ти от Кремиковци, да. Две. Сега къде живееш? Сега съм тук временно. При момчетата, дето говорихме ли? Не съм там. А къде си в момента? Къде те завариш, каза преди малко, ма по принцип къде спиш нощно време, къде ходиш? Ако е тайна, не дай да казваш. Ме кажи, че приема някой вход или нещо друго. Не е на вход. В къща е. В къща? Да. Някаква изоставена къща? Изоставена къща. Кой квартал е тя? Тук е наблизко. Наблизко тук? Да. Сит някой? Да, дадоха ми я. Не. Все едно. Дадоха ти да живееш там. Вика, къде работих тук с човека, вика, говорил съм, вика, с заместник кмета, вика. В къщата има ли вода? Извинявайте, прекъсвам. В къщата има ли вода? Горе, къщата е на 2 етажа. На 2 етажа, имаш къща на 2 етажа. Значи, може би не се водиш бездомник ти точно. Не, става въпрос, че ми дадоха къща. Разбрах. Питам те дали има вода. Малко трудно се общува с доктора. Вода на долния етаж има. А горе няма. Горе няма. Ти си горе. Да. И легло имаш и такова нормално? Има, да. С какво се топлиш? С какво се отопляваш? Аз 4 години бях тук, както ме знаят, може ми се сърдят някои хора, може се обиждат, тук и колеги има, знаят, 4 години изкупувах хартия на Врабча, даже и шефа, къде беше, ми се чудише, как съм издържал, вика, ти си стоманен, вика, бе. Стоманен си, вика, бе. Ти канара си, вика, бе. Докторе, покажи си ръцете. Покажи си ръцете. Да, така да ги видя аз. Докторе, си чито мръсни длани и има много черно под ногтите. По принцип не си ги мил отдавна, явно. Това е, господине, от хартията. От хартията, от кофите. Къде събираме хартия? Ако не са тия хартии, няма кой да едем. Колко пари взимаш от картоните на ден? Различно, господине. Горе-долу. Тая демокрация, къде я караме сега? Да. Кой я направи? След малко ще говорим за това. Става въпрос. Доктора малко, както чувате, доктора малко трудно дефинира мисли, но и затова може би ще трябва да го сменим в отбора. Те по принцип се викат колеги. Защо се викате колеги помежду си? Защото робите по кофите заедно, така ли? Рядко. Рядко какво? Рядко се засичаме по кофите. Добре. Има новини подари край след малко, след едно парче на Гарбич. Продължаваме нататък с разказите на другите хора.
И така започваме нашия дълъг разговор с хората, които не са точно Гошо и Пешо. Този път поради простата причина, че Гошо и Пешо се отказаха. Тук се изсипаха повече гости, отколкото очаквах. Доктора го елиминирахме, понеже малко не е комуникабелен, не успява да говори нормално, затова пък продължаваме с Митака. Здравей, Митак. Здравей. Искам да ви опиша Митака, т.е. с едно такова сако. Това се казва пепитлия. Какво е? С едно половерче, синьо. Сакото му е сиво на бели нишки, които вече също са сиви. Има опит за прическа, въпреки че той не се е постригал доста отдавна. Много стари очила. Такива очила сигурно и баба ви няма в момента. И пуснал се някакви много особени антисексуални мустаци такива. На колко си години? 49. 49. Значи той е по-близо, говори до микрофона. Той е с едни плюш такива панталони, плюш джинси, които е намерил в една кофа. Казва, че се облича абсолютно нормално, може да си намериш хубави дрехи в кофите. Разкажи твоята история. Как стана така? Как се обърна палачинката в твоя живот? Как да ви кажа? Айде да чуем сега как. Обърна се. Просто в моя град ме окрадоха. Имах чужди пари от себе си. 400 лева. Откраднаха ги. Откраднаха ги? Да, откраднаха ги много лесно. Аз не съм знал как стават тия номера. Вече го знам. Как ти ги откраднаха? От джоб? Не. Направиха ти номер. В кафето ти капват там нещо. Мисля, че е диазепан. Да. Заспиваш в заведението, обират тръгват ти се събудиш. Без парите. От теб няма нищо. Да. И тъй като чужди пари бяха, аз трябва да дам тия пари на хората. И върна. Чува се какво да правя, на къде да лова. Викам, взема машината, имах Хилти собствено. Хилти имаш? Да. Ще търся някаква работа. Ще дойдеш в София? Не, напътиха ми приятели, че тук може да се намери работа. И бързо ще се изкарат парите. Викам, хубаво. И с Хилтито идваш в София? Идвам в София, с пристигането го крадат. Откраднаха ти и Хилтито? И аз плескам с ръце, какво да правя. Ни насам, ни натам. Нямам познати по София. Нямам работа. Нямам квартира. Нямам никакви пари. Просто не знае на къде да хвана. Това кога беше? Кога се случи това? Миналата година. Април. И започна да събираш картони? Не, отначало се завъртях. Въртях се намерих адреса на тия, които ми откраднах Хилто. Имах някакви представи къде да ги търса. Един от крадците намерих телефон, адреса, блока къде живее и го занесох на полицаите, които ми беха казали, намери само някакви данни за тях и работа готова. И ще върнем Хилтито. Ако не върна Хилто, поне да знам, че има някаква надежда. Някаква надежда, нали? Да. Или да ми се плати, или да ми се върне. Добре, те като видоха само телефона и адреса на човека и се отказах. Дай си паспорта, дадох паспорта. Полицая си заби ноката на малкия пръст, ноката в снимката, отлепия и ми се стави акт. Що направи така това човек? Де да знам, ми изгони и каза повече да не се мяркам пред очите му в София. Да. Аз хубаво, да не се мяркам, къде да ида? Как да се прибера от дома? Хилто изчезнал. Парите на хората изчезнали, аз как да си ида? И какво да кажа, като си ида? На кой какво да кажеш? На семейството си? Разбира се. И от дома какво да кажа на тия хора? Ти пък имаш семейство в провинцията. Имам много здраво семейство. Здраво семейство. Много здраво и това ми е болно, че не съм при тях. Пращаш ли им пари? Откъде? Те помагат ли ти някакси? Не ми помагат, аз изобщо не съм се убеждал. Нещо работи ли, докато преди да почна да събираш кашоните? Ми работих. В Павлово една ограда правихме с едни мои градски. Пазарлъка беше 15 лева надница. Да. Свършихме оградата. Някакви 37 лева ми дадоха. Ми вика, хората сега нямат пари. Това с две думи ми излагаха. И видях, че няма шанс да си намеря работа така.
Как го взе това решение да почнеш да бъркаш в кофите? Някакси изведнъж... Като нямах средства за преживяване, аз какво да правя? Не мога да крада. Гледах хората събират кашони, видях къде е пункта за предаване. Видях къде е пункта и почна да предаваш. Почна да събираме аз кашони, хартия. Нали, трябва да преживея по някакъв начин. Къде живееш в момента? Как да ви кажа? Къде намеря, там преспивам. Сега, до вечера къде ще спиш тази нощ? Не знам, ще видя. По входове ли? Къде? По принцип нямаш установено място. Некой път в входове, некой път на гарата се завърта. Гарата няма ли заключват вече? Те заключват, но 5 часа сутринта отварят долу. Може човек да дремне. Час-два. Къде е, на плочките ли дремеш? В смисъл, къде Не, да на пейките. На пейките? Да. Сега не е ли студено? Долу Няма ли сезона. да се окостиш от студ? Не е ли студено? Сега студ. Това студа, като не дойде до главата, търпиме, не студи ми. Що се получи така в този живот? Нали си имал нормален живот горе, да предполагам? Разбира се, че Преди нормално. Всичко 10 беше години. нормално. Всичко беше нормално. Как? Преди 10 само, няма преди година, всичко беше нормално. Преди година се е променяла работата. Разбира се. Жена ти, чака ли те? Това не мога да ви кажа. Ти нямаш ли връзка с нея? Не си да чул по телефона? Не съм и се убеждал. Едно писмо, последното и го пратих декември. Преди това 3 писах. И декември вече и адреси написах. Отговор нямам. Какво образование имаш? Смисъл, на какво си учил? Нещо работил ли си? Нещо специално? Образованието ми е основно. Почнал съм работа от 8 клас. На село не можеш да заводиш нещо стока, да продаваш мляко? Нещо, Стока имам. Стока имаш. И тия пари, дето ви казвам, 400 лева беха за мляко. Човек от селото, да. Всичко вървеше нормално до един момент. И почва да се срива изведнъж. Той изведнъж се срина. Не е почнало, всичко изведнъж се срина. Добре, не мога ли да изкараш 5 лева, вземеш един билет за влак, да се прибереш и да почнеш от начало? Заклел съм се без парите на хората и без да възстанови тия пари за хилто, да не се прибирам вкъщи. Просто пред себе си съм заклел. Колко пари са това? Около 2000 лева се събират. С хилтито? Да. Но първата ми грижа е парите на хората да изпрата. От колко време ги събираш вече? Аз веднъж ги събрах, так му ги събрах и откраднаха. Втори път, миналата година, август месец, работех. Правихме един басейн в Своге, горе в Балкана, на едни успяли в живота хора. Да. И викам, тия ще бъдат първите, които ще изпратят вкъщи. Не беха много, около 100 лева. Прибрах се тук и с човека, с който живеехме заедно тогава. Да. Нали, в една къща. Вечерта ги откраднаха. Не ти върви, Мая? Какво да правя? Кого обвиняваш за това, че не ти върви? Обвинявам себе си. Никой друг. Себе си обвинявам за това, защото прекалено много вярвам на някои хора. То на всички, между другото. Да. Някакъв като бълък малко се оказва, че си в една ситуация. Бълък, кръг, бълък е риба. Бълък е риба, ти си кръг. И не всека риба се лови на кука. Нали? Но това си е чист кръг. Чист кръг си ти. Какво да направя? Тото пускаш ли от време на време? Може и в един момент да пуснеш. Пускам всеки тираж. По едно фиш ще пускам. Значи ти събираш кашони, обаче пускаш, отделяш по 3 лева за фиш, така? Не, защо 3? 60 стотинки или колко беше? Един фиш от 6,49 е 93 стотинки. Да. 6,42 е 63 стотинки. Да. Но да ви кажа право до сега нищо. За сега нищо. За тия 11 месеца... Иначе се надяваш на това. Надяваш се малко на знаете, тотото. че всеки човек живее с някаква надежда. Да. То се видяло, че с труд, честен труд не може да си изкарат пари. Да крада не умея. Не умееш ли? Не ти ли хрумво, както виж нещо забравя някъде да отдепиш? Хрумово ми е, но нещо душата не ми дава. Веднъж в ротондата. В ротондата? На президентство, да. Един фотоапарат много хубав намерих. Позавъртях се. Не е мой. Как да го взема? И какво, оставили го там? Не, там в едно кафе го предадох. Кафе ротондата го предадох. Викам, те сигурно се върнат хората. Кой го забрил, той се върне. След 1 или 2 дена минах. Има там един възрастен човек, не знам как се казва. Винаги е там. Вика, дойдоха, казва, те някакви японци са били. Да. Група. И си го взели. Попитаха и сега дали наистина е било така или ме лъжат, това вече е отделно. Това фотоапарат сигурно е бил скъп. Сигурно е бил поне 1000 марки, примерно. Може да не мога да ви кажа, не знам, не разбирам от такава техника.
Но просто знам, че не е на моята съвест. Ма ти си някакъв честен клошар, така да го развивам. Честен събирач на картони. Да ви кажа право едно, може би, не 60, ама 50% от тия хора са такива. Честни. Изпаднали. Разбира се, защото те, ако не са честни, няма да събират картони, те ще крадат. А кой краде, не събира картони. Ще бъдат малко по-богати, няма. Разбира се. Има и такива, които просто готов е за едно ширакия, не да те украде, а да те убие. Но те казват за другия процент. Да. Но те за това са изпаднали до тук. Не разбрах къде ще спиш тази вечер. Имаш някакъв план? Тия планове идват в последния момент. Как в последния момент? Ходиш по Дундуков и къде те мериш отворен? Не е специално по Дундуков. Независимо. Примерно, доскоро човека, при който работих, защото работих и на пункт за вторични, на Бачо Киро 22 беше наел един пункт. Там бех му под найем. Трябва някой да пази. Да. Само 3 дена работихме и на хазайна майка му и мирисало на цигани в двора. Така е, и замирисало. Така си и миришил ти. Не, изобщо, защото идват хора. Много хора идват, да. Идват хора, предават. Тя не знам как им миришат парите, които са взимали предварително за найма. Да. И ви изгоних. Не, нашия шефа видя, че не ме разстане, вика, не искам да си им разправи и просто момчето... Значи на хазяйна майка му и миришало на цигани. Миришало на цигани. Не знам, пак се питам, не знам как им миришаха парите, когато ги взимаха предварително от тоня човек. Да, не ви ги върнаха, предполага се. Да. Сигурно не са ги върнали. Те прецаква така? Живота ли те прецаква така или хората? И не мога да ви кажа. Може би аз съм си виновен, пак ви казвам. Тия хора, които се търкаят полицията и събират кашунджири ги наричате, кашунджи ги наричате, тия хора, що се получава така при тях? Колеги ги наричате, как ги наричате? Ще ви кажа, много от тях са колеги. Просто ги наричат бараби или клошари или колеги си викаме помежду си, като се срещнем, как сте, нали, колега, има ли днеска, няма ли и така нататък. Да ви кажа, за мен бараба е човек, който не мисли за нищо. Да. Не го интересува къде ще спи, къде ще иде утре, какво ще яде. Тебе не те ли интересува? Не ме интересува. Мога да кажа една дума сега. Да. Ние има къде да спиме. Кой няма да му мисля. В момента се намеси македонеца, след малко ще говори с македонеца, той наистина има къде да спи. Те се настанили на едно място, след малко ще ви разкажа. Така, искам да ти задам още един въпрос. Всеки от вас, малко ми е удобно, обаче няма как сега. Много държа на този въпрос. Няма значение. Кажи ми какво, дали ядеш от това, което намираш в кофата? Случва ли се да хапнеш нещо от това? Намирал съм турбички закачени отстрани до кофата. Хората са оставили. Да, с, как се казва, читал ядене, читава храна. Да. Ял съм от такава храна. Иначе от кофата да извада и да ям, просто не ми се е случвало да намеря. Да, просто те в кофата рядко фърлят хората. Не ми се е случвало да намеря. Някой казват, аз в кофата намерих, ето виж, филета, това, онова. Филе в кофата. Но мен не ми се е случило. Сега може да има такива, които намират. Нещо ценно намирал ли си в кофите? Не съм намирал. Намирал съм много портмонета. Празно. Без пари. Лични карти. Документи. Връщал съм ги. Да. Даже в последно време почнах да си ги връщам лично на хората. Най-гадното нещо, което си видял в кофата? Там има отвратителни неща, в смисъл има дамски превръзки, има туалетна хартия. Видял съм най-гнусното нещо, което си видял в кофата. Булевард България, т.е. бившия Логи Георгиев, нали, така се води. Да. Ежедневно има един магазин там, сега няма да ви кажа точния адрес. Всеки ден около обяд едно малко кашонче с човешки изпражнения. Така ли? Изглежда в магазина няма тоалетна и използват. И сега човек, който събира кашони, не знае, че у нея няма тоалетна, пипа кашона, вижда какво е фръга и заминава. Ама това изненада се получава малко. Да. Търсиш кашони, в момент в кашоните лайна. Да, но да ви кажа право, струва ми, че той, който фърга, т.е. тя, която фърга, аз се забележа коя е, това на нея доставя удоволствие да прави такива номера. Разбира се. Тя си мисли, че е нещо повече от тия хора. Не е верно. И тя е с едно сърце, с два бъбрика, с един мозък.
като същите тия хора, които си изпаднали. И не се знае утре какво ще стане с нея. Не се знае, нали? Искаш да я предупредиш. Така. Не я предупреждавам, а просто земята се върти. Палачинката се обръща. Това е така. Днеска си горе, утре си отдоле. Тия, които сега в момента събират кажони, се превъзмогнали това. Да. И въпреки всичко събират, за да преживеят. Не се знае тя. Като стигне до това положение, какво ще прави? Тя ще иде на Луфмос. Тя ще иде на Луфмос, да. Няма начин. Тогава подигравката е по-голяма. Така, как си с сексуалния живот? Има ли секс при тебе, така както събираш картони? Намира ли се някоя друга? Слушай да ви кажа. В момента се повече хора в студиото, моля ви се. Казах ви, че имам много здраво семейство, много държа на жена си. Да. И всичко това, което се получи, нея също е доста затруднило, доста е тормози. Да. Така че мисля, да не създавам повече неприятности. Особено на тая тема. Не си падаш по чуждо. Не пипаш чуждо. Докато се бех у дома, по-друго беше. Случило се. Да, сега. Не сега, последната година, последните месеци. Знаете ли, тия 11 месеца нека ми отвориха очите. И мисля, че в живота не всичко е секс, ракия и удоволствие. Така ли? Винаги съм мисля, че в живота всичко е секс, ракия и удоволствие. Айде водка, да не е ракия. Независимо. Алкохол. Алкохол, да. А какво друго е живота? Ти си в момента философски така го даваш, това е хубаво. Философски. 11 месеца всеки, нали, който се е замислил върху себе си, има време да разсъди. И да си признае грешките пред себе си. Остави пред хората. Пред себе си. Трябва ли хора като мене да се притесняват, че могат да изпаднат от твоето ниво? Не, за вас съмнявам се дали стигнете до тук. Говориме си на ти. През цялото време много те моля. Да, добре. Ти говориш на вие, ще кажа пак, че нещо ще обича. Съмнявам се дали... Що, нали казва, че никой не е застрахован. Всеки може да изпадне така. Всичко става. Нали? То свят всичко става. То както има една дума, мома да роди и да близни. Да дори и да повтори. Но... Философ си станал, май. Не съм философ. Поначало съм си такъв. Какво обичаш да ядеш? Това, което сам си приготвя. От дома обичах аз да готвя. Какво яде днеска? Днес си купих едно парченце наденица за 53 стотинки и една питка. Това си ял цял ден? Да, то стига. С това да си карваш деня? Утре, ако изкарам някоя стотинка, ще купа пак. Това ли ядеш всеки ден? Почти. Гледам, че не пиеш много ракия, смисъл не си паеш по алкохол, като други колеги. Отдеве ви казах, процент 50 на 50, некъде може би са 60 на 40, но все пак... Повечето пият. Хората са отчаяли от живота и някои. Но пак ви казвам, почти ми направо, сами сме си виновни, че сме до тук стигнали. Сам си виновен, така ли? За себе си говоря. За себе си говоря. Да, виновен съм. Ако се бех отворил очите, не ще стигнал тук. Трябва да се внимава в този живот. Това ли да, ама него бехме научени, че... Трябва да имаш доверие на хората. Това беше Митака, неговата история е изключително интересна и той много, много готин пич. Покажи си ръцете, Митака, е така. Днес не съм ги мил. Не си ги мил, това е ясно, време. Да. Единият ти нокът е пребит от удар. Другия ми пръст е отрезан. Да, няма се да крия. Сам го отрезах. Так му ще да го кажа, ти ми правиш някакви знаци. Значи, как го отреза пръста? На циркуляр. Без показалеца Митака на тръка. На циркуляр го отрезах по невнимание. Пак сам си виновен. Разбира се. А ти ли си абсолютният вселенски кръг или нещо, не знам, нещо е повредено в цялата система? Не знам, може и така да е. От кога не си се къпал? Втора седмица. Втора седмица. Ти други дрехи имаш ли освен тези? В квартирата, в която живеех, имах, нали ви казах, поне още няколко години се обличам, но сега имам още един комплект за преобличане. Бельо имам. Бельото откъде си го набавиш? И то ли от... Може да не ми повярвате, но преди няколко години намерих в опаковките 3 потника и 3 чиста слипове. Нови? Чисто нови, неразпечатани. Ето. Иначе си с бельото си добре. Да, след това ги изпера си ги, закача ги да изсъкнат някъде, нали? И къде ги переш? Значи това са домакински неща. Взимам от минералната вода, си взимам в една 8 литрова туба за вода. Ходиш до минерална баня? Аз предимно... Наливаш си вода? Изпера
Поставяте и така на съхне. ръка от тубата, така си поливаш и си... Разбира се, така е ми как. Перала няма. Хладилник нямаш. Какво имаш? Нищо, ето. Какво да имам друго? Тия дрехи, тия очила. В джоба си колко стотинки имаш в момента? Сега ще ви кажа в момента. Да бръкнем в джоба на Митака, да видим какво има вътре. И Мисля, въобще, я си покажи кое имаш под джобовете. Нямаш нещо срамно, нали? Срамно нямам нищо. Виж как се държиш парите в този джоб, всеки може да ги извади. В момента 2 стотинки, така? Ето аз, да. След малко ще кажем и какво има другите. Друго, тук са ми цигарите и... Цигарите с шипка, пакет шипка и кибрид. Ключове ли дрънката? Това ти е ключове откъде се? Уж нямаш квартира, това пък са имаш... от квартирата, която напуснах, че не мога да я плащам. Да. Това... Ключодържателче. Да, подариха ми Малборо го... пише на него, да. Да, в Своги ме... Дето работех на басейна, ми го подариха. Да. Друго по джобовете? Няма друго. Това е. Това е. Не, тук имам 2 стотинки, едно празно кибрид, портмоне пакет шипка и някакви стари ключове. и едно тефтерче за записки. Водиш си записки? Водя само числата от тото. Това тефтерче не е лошо, между другото. Откъде? И него ли си го намерил? Да, от кофите. От кофите. Ето виж, само числа от тото И си пазиш фишовете, защото тук има нещо тото друго. за къръци, нали? Точно, има и нещо друго, което е друга тема на разговор. Какво е нещо? Някакви писма? Добре, ще видим дали ще говорим за това. Това беше Митко, искам да минем към македонеца малко, защото той едва ми издържа. Малко по-наблизо до микрофона. Как си македонец? Добре ли си? Добре съм, окей съм аз. Ти си, тяга на колко години записах тук? На 48. Да, 52 година съм раждан в македонските села надолу, Врания, Катунци, ако си слушал този край, то Мелник там близо и така дали. Там хубаво вино има, нали? Сигурно. Що там не успя нещо да направиш нещо? Аз имах земя, Нормален гледах земя, работих, баща ми почина, върнах се пак тук по София, съм бил 13 години и така нататък това. Нещо, кое не ти проверя в живота? Жените или парите или работата или какво не ти Аз съм проверя? разведен от 83-та година, бех по Съюза, по чужбина, оставих жена с 2 невръстни деца, което е истина, като се върнах се разведа. Като се върна се разведе. Що се разведе? Заради някоя рускиня. Сега за какво е, как да ти го обясня, за изневерство, нещо от този Тя ли смисъл. ти изневери или ти? Сигурно аз го заварих с един мъж. Ти от завари? Симитли. Да, и го изгоних и така дали и така дали. Значи, виж как, оттам ли тръгна по надолнището? Да. Оттам се Оттам. Тебе жената е Цялото. провалила. Аз точно това исках да чуя реално. Говоря Все си, някъде има ето някакво- реалното си говоря. Връща се от Русия и ги завараш някакво от Симитли. Завървам един стар пръч, където не трябваше да ги завървам, като не ме знае, че си идвам. Така ли? Това е положението. И оттам се разведе и стана вече страшно. Почна да... Почнаха кавгите, почнаха разправите, почнаха апартаменти да се бутат. Апартаменти аз го платих с рубли, седи на мои ценове. Там сега живеят ценовете ми. Там сега живеят. От Благоевград, улица Броди, 30. Добре, ти си там, що не живееш при тях? А що тук по кофите рожиш? Що бе? Аз съм само пилен. Баща ми почина, аз съм само пилен и скитам тук. Само пиле. Само Скиташ. Да. Няма ли ти по-удобно да живееш някъде? Нормално. мога да се прибера в синовете. Ама ти искаш свободата да Много избираш. неща, Значи зависим. Аз съм много млад още. Ти си млад. Млад съм. Скитник по призвание. 48 години, ако биш, че съм стар. Решил си да бъдеш скитник, просто така ти си си го решил. Аз съм се го решил и съм по София. Тук съм работил 13 години строителство по кофи, по мофи, по... Какво да ти обясна? Нещо ще трябва да ми обясниш. Това е истина. Как е сега с кофите? В кофите има ли много Няма, бизнес? майка, свърши. Няма. Свърши и този бизнес. Хартейка, няма без. Качвам се в такси. Край. Качвам се в такси, питам как е. Не, вика свърши и този бизнес. Отива в магазина, викам как е, вика свърши. Свърши този бизнес. Това е. И този бизнес. Що да ти кажа, аз съм открит. Говоря с чисто чело и това е истина. Край. Сега така изкараш някакви пари? От време на време има ли пари? Писа, ако се отворя с сезона, може да изкарвам. От аз съм строител, мазилки, такива пръскани, аз ги правя те. Такива като в студиото тук. Как Това е японска мазилка, много ти хубаво. кажа нещо. Може да го правиш това. Мога, как? Моите ръце способни. А през зимата, като няма сезон, Не има бачка, не по кофе. кажи сега къде живееш. На Рапотам, чо. На първата стая, там е Рапотам. Значи има едно място, няма да казвам, няма да повтаряме къде, защото те Що да говоря сега, като го Да. това е истина. Те са се самонастанили на едно място, това се нарича стария ресторант Рапотам, вътре той е празен и кухня. Точно така, първата стая е боя. Първата стая е твоя. Ти си има стая. Да, Ти си като щастлив влизаш клошар. навътре, първата е боя в тесно. Това е положението. Сам ли живееш?
Сам. Гаджета няма ли? Няма. А гадже, ако ми падне, си карам. Кара си го там. Нека да служи. Да ви опише македонец. Македонец има и той пръстен. И той пръстен не е златен. Фалшимento. А тия гривни какво са? Те са... Фалшимento това, бе. Железни гривни са, да. Такива за казанчета туалетни. От кофите намериш нещо. Облечен е с много такова як езико от тези много старите 80-те години. Дънково як езико. Мане го, бе, това. Мане ги тези подглъпости. Да. Иначе е с прошарена коса, с турбички по очите, кръвяса или очи, такъв голям нос има, македонски така изглежда. Македонски нос, точно така. Ти си горд, че си македонец. Как не? Как аз съм си македонец, от кръвта съм си македонец. Българин от македонски произход. Българин от македонски произход, да. Добре. Най-хубавото нещо, което си намирал в кофата? Най-хубавото нещо. Ти кажа какво? Кажи ми. Най-хубавото нещо, което съм намирал в кофата, сега ще ти обясня. Това е 3 парчета луканка, май такива. Штафети, фърлени от магазин. Мани ги другите играчки, нали? Къде отдат на битак, на плана? Що си ги фърлили? Сигурно са били развалени нещо? Не. Свършил им, срокил най-ги метка. Ти, кашон, тап и филета. Такива големи филета. Ми така казва, че не е намирал филета, ти си явно по-късметлив от него. Ти говоря, бе, аз съм набирал, бе. Изяде ли ги? Боже, да виж що вирус се изпита. Що вирус се изпита? По-близо до микрофона. Това е. Как виж? Малко по-близо се наведи към микрофона, че не се чуваш. Добре, така е добре. Уча да говоря. А най-гадното нещо, което си намирал по кофите? Най-гадното нещо е памперси, такива с кръвища, леглини, женски, дамски. Нали знаеш? Там. Аз не съм виждал такова нещо. Не съм виждал. Аз съм па виждал ти, ако не си виждал. Сериозно? Тия неща не са ли продават тези за вторични суровини? Отех да ги знам, освен ако ги взимат, да караме на пакети там. Почва кофите да ги обръща по-добре. Някои хора ги продават и тези за вторични суровини. Ами, бутат в чувалите при сборната и минават. Просто между хартията се набутва, за тежест така. Малко е мокриш хартията, аз ги знам номерата. Точно така, набутат и на някои хора, които не проверяват всички чували, като черен чувало, не се вижда нищо, отдолу може да е един пласт от тези памперсите и край. В момента ви говори Иво Карамански, 30-годишния пич. Ние с него сме почти връстници. След малко ще го представим него, защото неговата история е най-интересна. Искам да минем малко на Супер Марио. Македонец, много си добър. Продължаваме с теб. Сега ще си говорим още. Не се пуши тук. Забрай, че не се пуши тук. Ако искаш да навъка, изпуши една цигара. Как си, Марио? Марио е човек, който срещнах за първи път. Той изглежда малко така като комунистически лидер. Леко плешив. Малко на Васил Коларов в прическата така. Иначе има много благо лице. Той е най-добре облечен от всичките. Има кожа някакви, що годе така става. Половерче нормално. Ръцете са му по-чисти от на другите. Какво стана пък този живот? Чо се обърна така да предявя работата? Аз съм с 30 години трудов стаж, първа категория. Къде си работил? Работил съм в Кремиковци. И съм пенсионер от година и половина. Вземам голема пенсия, не мога да кажа, че не вземам. Колко е голема? 160 лева тавана, 210 е пенсията, но тавана е ограничен 160. Да. Как да ви кажа, в София и на село си има проблеми, примерно си има как трябва да поемеш разходите и в София трябва как да се поемат разходите и както каза колегата, аз съм завършил също строителство, работя много добре, работя много красиви работи в облицовки, каманарство, покриви и така нататък. И както той казва, сезона се включвам в този принцип на работа. Но имам един характер такъв, че дори да съм доволен от себе си, че мога да преживявам, не мога да седа вкъщи. Просто решаваш да излезеш. Не мога да седа вкъщи. Не мога. Ще излезе на улицата и това. И така лека по лека се увлеках в тия работи. Като хоби ли ти стана? Не ми кажа, че ти е хоби. Как ти кажа, аз принципът ми е друг. Аз имам по-правилно едни точки, такива като обекти, да кажем няколко ресторанта, един хотел, държа други, които просто си имат едно доверие да влизам вътре. Спечелил съм си едно доверие към тези хора. Да събираш бокуците. И отивам, помагам и в това отношение. И те си ми остават това, което е за мен. Да. Ти не си изпаднал толкова много, в смисъл не ядеш от кофите. Случва ли се? Слушай, как да ти кажа, ако намеря аз
късмет като него с тия локанки, ще го взема. Ама, като каза Мити, не знам дали знаете. Нямам такъв късмет. Не знам дали знаете тази история, дето намерили, едни цигани намерили една леща, намерили някаква сготвена изпълнена. В Пловдив, да. И се натровили. Да, и децата си, да. Това го знаем. Значи не е много хубаво това, което... Не е приятно. Трябва да се... Вижда кога е чита. Но аз пък... Едно е да намериш филе, друго да намериш леща. Очевидец съм на облечени хора, по-добре облечени от мен. Не събира картони или да събере нещо желязо, спадам да отиде да го предаде. А иде на кофата и се оглежда като някаква... Да, и намери яденето и яде на кофата. Виждал съм с очите как яде на кофата, но не отива да вземе, да събере и да го предаде, да вземе там 1 лев, 2 и да отиде в магазина си вземе нещо за храна. Значи предпочита да яде от кофата, вместо да... Да. Това ли е най-ниското ниво в... Ние живеем в някакво така наречено общество. Това ли е най-ниското ниво? Дори вашето не е най-ниско, вие се пак събирате картони, не, има по-ниско ниво. Кое е по-ниското ниво? По-ниското ниво е да се срамуваш да отидеш да събереш от кофата и да предадеш вторичните суровини, отколкото да се облечеш, и да имаш 20 стинки в кафето и да отидеш да се правиш на голем философ и да сваляш мацки или па да лъжиш този аз съм бизнесмен и това нататък, защото ги има такива, а той е гол от всекъде. Това е най-ниското ниво. Да, намерил едно хубаво облекло някак си. И се прави на аристократ. Просто това са измамниците, които се правят на големи философии с едно левче в джоба си, добре облечен. Даже и левче няма. Извинявам се, че те прекъсва. И левче няма, даже... забравих си това, молим, почерпиш едно кафе. И почва да казва, че аз това. Значи вашето е доста по-достойно от тяхното. По-достойно? Ти си имаш къща, доколкото знам, в София? Да, имам си провинцията. Баба, имаш ли си баба? Жена? Да, имам си всичко. Сега имам си. Това не може да се оплаче. Ти си тук богаташ в тази компания. Да, богаташ. Имам си студент, второ висше кара и трябва да се помага. Ти помагаш по този начин. Ти не се ли срамува, че робиш по кофе? Точно това е, че ако ме слуша, ще умра от срам и дъщеря ми. Те не знаят. Усещат ме, засичали са ме и аз се избегвам в нашия район и така нататък. Така ли? Малко се срамуваш от тях. И сега си горе реалното. Но, така е. Защо да седа вкъщи? Какво ще направя? Ще измия чиниите и... Айде, ще сготвя, като казва Митито, аз съм добър готвач. Да. Биваме в това. Не мога. Ще сготвям. Не мога. Излизам. И каквото има за повечето, ела да изчистим това мазе, ще го изчистиме, ще ми платят толкова, па ние... Примерно, това се редко случва, нали, нещо се изчисти, обща работа, покрай тия работи, виждате, че си работник... Колко си докараш отгоре върху пенсията, като пари? В летния сезон, аз скоро съм почнал, както каза Мите, летния сезон, затова някак си се облеках, аз почнах некъде от юни месец, миналата година. Да робиш? Миналата година, юни месец, понеже както се отвори този обект, Митко, където каза, всичко, което намериш, приемаш този. Но комшиите дигнаха алармата, го спреха скоро. Това не е хубаво от моя страна. Това преуспяващо момче, който много често работеше в сравнение с други. Просто ли даваше хляб? Някой човек ви е давал хляб? Разбира се. Аз си докарвах първия месец некъде към 500 лева. От кофите? Да. Август месец имам постижение 1500. Горе реално. Чакай малко сега. Искам това да го разберем правилно. От кофите, от картоните предаваш по цял ден. Всичко, лятото... цветни метали, други, жици. Само от кофите? Само от кофите. Жици в кофите къде намираш? Строителство, колкото искаш, не е за кражбите, които се проявяват. От колко до колко работиш? Нещо като работно време има ли? Издиваш рано? Летното време се работи по 14 часа. По 14 часа? По 16 часа. Мъкнеш... Вечер към 10 се прибираш. Събираш, мъкнеш. Да. И 500 лева може изкараш. Или хлеб 500 каза преди малко. Казах ти, август месец съм стигнал 1500 лева. За един месец? От есента, вече късната есен, се затвори това положение и сега не мога да изкараш и 2 лева. Както каза той, Що? много трудно. Що? Какво се е променило? Промената се вижда в хората, защото обедняват, няма какво да купуват магазините. Те като обедняват, какво пазят си кашоните ни? По-рано няма търговия. Фърляха медни неща, фърляха алуминови неща, то не може да го обясни. Сега няма хората. Гледай сега, те си прави хората за себе си. Това е едно перо. Да. Ще е плюс.
Вярно ли, че може да изкарат 500-1500 лева от това? Аз ви казвам и ще го докажете. Македонец може да изкараш и ти 1500. Аз сега ще кажа един случай. Не мога да го приема. Повече няма да говоря, защото пред микрофона говоря. Така, отивам на една жена, свалям един хладилник отгоре до долу. Да. От третия етаж до еди къде си, до мазето, с едно момче. Тя ми дава на мен един цветен медал, който е на вид като тая ролка. Да. И тежи 22 килограма. По 2,80. Колко пари се каза един? 22 кг по 2,80. Да. 100 лева си взел. А? Значи има долар. Аз ще взема да се преквалифицираме тук. Аз като разбрах какви цифри... Твой проблем. Так... Има ли такива цифри? Ти не можеш да събере 400 лева. На мен не ми се Виж, колегата събира 500 лева, 1500, ти не можеш да събере 400 лева. Виж сега да ти кажа. Той ходи с количка, нали, някой път му падне много архива, се изфърга. Взима със себе си някой човек, архивата, примерно едно 300 кг архива, тогава беше по 14 стинки. Килограм, прави сметка колко е? 30 кг по 14 стинки колко прави? Трябва да бъде 42 лева. Така, според мен. Да, 42 лева. Така ли? И с количката лесно ги мъкне и така. Значи това е оборудван. И без количка ли си? Разбира се. И аз си представи, че му падне някъде почистване таван или мазе. Да. И на мен ми падне, аз ще го взема. Някъде може да излезат и 2 тона архива. Стари книги, документи стари, които се изфърга. Вие с това се занимавате, почиствате тавани и мазета. Когато ни викнат. Но... Добре, искам да пуснем едно парче, защото много се разприказвахме. След това ще ви покажа. Да, ще пушим и цигара сега, но навънка. Значи, най-лошото нещо, което си намирал, питам Супер Марио. Най-лошото нещо. Ти, понеже все пак имаш къща, дом, нали? Може би имаш по-друга идея за най-гадното нещо в кофите. Какво ти кажа? Митито каза един пример. За лайната? Кашона пълен с фекалии. Да, случвало ми се такова нещо. За дамски превръзки и такива, това памперс, това си е обикновено, защото всичко си е за кофта. Деца, малки, това си е нормално да се хвърля. Но... Ваши колеги бяха намерили труп там по Белене. Тъкмо това беше ми в главата. Слушал съм, че се намирали такива работи. Това е вече много неприятно. Но не съм. Чувство се, че много кръцим из София, защото се намират, като каза той, много документи. Много документи и портмонета. Да. Значи гепиш така от трамвая и после взимаш парите и фърляш се. Те е страх и да отидеш да го занесеш, защото то се не знае какво е и... Ще каже, че си ти. Ще каже, че си ти. А не ги ли не се знае собственикът как ще се отнесе към теб. Това е много приятно. Добре, след малко след едно парче на Гарбич ще продължим с мнение от улицата и с една много силна любовна история. Пази за накрая най-готените пичове. Всички сме готини пичове тук, но това е Карамански и неговото гадже Иво Карамански. Така му викат на него. Не го бъркайте с покойника. Иво Карамански, 30 годишният човек без един зъб и неговото гадже сръбската цинка. Няма да не те обидя нещо, но той така каза, че с неговата маймунка гаджето на Иво Карамански. След малко тяхната любовна история. След едно парче на Гарбич. Радио, националното Варик Радио. Моите приятели, колегите са в предверието на студиото, за да изпушат по една цигара, защото не издържат вече. Продължават да пият ракия и спиха. Една бутилка пише Кайсиева предвенец. Те казаха, че е гроздова, разбират хората. Докато те пушат, искам да ви пусна мненията на улицата. Имам един човек на телефона. Днеска няма да си говорим по телефона, но този човек у нас се е закачил след малко. След като минат материалите, ще се чуем и с него. Той иска си поговори с мен и с кошарите. Няма проблем за това. Ако някой иска да пита нещо, ще може да се обади. Просто днеска нямаме въпрос към вас. Просто си разказваме истории. Мария Йотова излезе на улицата и се опита да оплаши хората с една нейна теза. Представете си, излиза на улицата тя и ви среща и казва, питала е доста хора. В един момент ви се проваля и брака, загубите си жилището, нямате пари, нямате работа, нямате заплата. Какво ще направите? Ще станете ли клошар, ще почнете ли да събирате кашони, ще почнете да ровите в кофите? Има някои интересни мнения, групирали сме ги на 3 групи. Чуйте един човек, който е решил, че всичко друго ще направи, ще живее в пещера, обаче няма да рови по кофите.
Аз ще се опитам по някакъв начин да започна нещо. Няма как. На улицата не, ама знам едно място, имам много готини пещери и познавам един човек, това е край Карлукова, ама не че съм утен, просто там е много готино. Аз знам един човек е живял така половин година. Защото няма къде да живее? Вероятно. Може и да са го изгонили от къщи. Ще живееш в пещера? Ще опитам, там си е постоянна температурата. С какво ще храниш? Там имам много работи. Примерно муфлони, ще бъра плодове. Тук в София ще стоиш ли, примерно, да живееш на улицата, да събираш хартия, метал? Не, много вече нишите, всичко е разпределено. Секторите са заети и конкуренцията е страшна. Един човек, който наистина си няма представа как се живее в пещера и как се изхранва от муфлони. Но продължаваме нататък. Мария е срещнала един изключително показателен човек, който работи в Държавното радио. Той в един момент започнал да философства, нали, че да говори за философията на клошара, че много е хубаво да си клошар, едва ли не, и че на тебе само звездите и Бог. Явно точно журналистите от Държавното радио въобще не са в час с цялата тази работа, която се нарича клошар, колега, кашунджия или бараба. Чуйте журналистите от Държавното радио. Клошарите е друга философия на живот. Клошара не е за съжаление. Той има своята философия на живот. Даже той усеща и вижда живота с тия свои собствени очи, даже тогава, когато спи на кашона. Философията му е, че той е свободен дух, че над него звездите и Бог са, даже когато е на кашона. Вие не приемате, че клошар може да станеш по принуда? Не можеш да станеш. Трябва да изградиш Можеш по принуда, но или трябва да се самоубиеш, или ако станеш клошар, трябва да си изградиш философията на клошар. Тя е философия на живота. Вие достатъчно волна душа ли сте, за да живеете? Не съм. Искате ли да коментирам думите на журналиста от Държавното радио? Ето, по този начин един човек си мисли, че е много романтично да се въргалеш, да ровиш по кофите, да ядеш луканка отцапана леко с дамска превръзка, нали? Или памперс с бебешко ако. Още няколко мнения от улицата. Огромно ако. И какво ми остава? Съгласен ли сте на вариант, примерно, да събирате хартия за 5 лева, нещо такова? Не. Хартия за 5 лева. Къде ще събираш хартия за 5 лева? Те 5 лева да не дават цял ден тук да седиш да продаваш. Какво ще правиш в една така ситуация? Па да ще умираш. Друг вариант няма ли? Не гледам друг вариант. Да, би ли живял по улиците, нещо да събираш хартия, да живееш? Специално аз не би го направил. Какво ще правиш с живота? Значи нямаш пари, нямаш работа, няма да живееш на улицата и какво ще правиш? Ще крада сигурно. Ще гледам да не се гръмна, ама какво ще направя, не мога да реша. Все пак така, нали... Събирате ли хартия, желязо, за да живеете? Вероятно, Саш Симеон беше казал и че ще мете улица, ако се наложи, няма нищо унизително. Трудно, много трудно. Ще живеете ли или не? Смятам да живеем, но как ще го живеем, не знам. До кога ще съм жив и как ще живеем. На улицата ще живеете ли? На улицата? На улицата съм жив и здрав, прав. Как... Там е да спите на улицата. На улицата не спа, но е много мизерен живот. Въобще е трудно, въобще не е за говорене. На улицата. Готова си да отидеш да живеете на улицата? Като няма къде. Ще събирате хартия, вторични отпадъци. Това да се прави. Ще ровите по гиловете. Като няма човек, трябва да се прехранва. Точно такава съм и аз. Не знам и аз чудо как да живея. Не съм добре. Няма кой да ме гледа. Имам къде да живея. Имам си дома, но съм самичка. Това беше репортаж от улиците на Мария Йотова и Ники Горанов. Последната жена, възрастната, се е разплакала. Не мога да го коментирам. А сега ще ви пусна това, което Мария Йотова и Ники Горанов са видяли, когато са отишли в този ресторант, запуснати Аеропотамо. Те са влезли да видят как живеят тия клошари, които имат все пак място за живеене. Това са Иво Карамански, гаджето му, македонеца и още не знам кой от тях още живееше там, но те са клошари и такива бездомници, все пак с някакъв дом. Живеят в руините на стария ресторант Аеропотамо, който е на булевард Ленин, бившия булевард Ленин, Цариградско шосе. Видели са интересни неща вътре Ники и Мария. Чуйте каква е обстановката в жилището на клошарите. Дърпаш метална решетка и се озоваваш в огромно и ветровито хале. Това е бившият ресторант Аеропотамо. Качваш се по извитите стълби, на места под краката ти е меко, останки от мокет. В края на лабиринт от коридори се оказваш в малка топла стая. Светлината от канчето солио се вижда само защото е тъмно. На стените са налепени плакати на голи жени. Актови снимки, като в тираджийска кабина. На прозорците огромни червени завеси. 2 легла на височината на коляното, маса висока колкото леглата.
Покривка от кашон. Върху нея пиене и засъхнало кьопало. 5 човека в стаята. Соколов, бивш футболист на Левски от времето на Гунди. Той ме на гости и понякога им носи по нещо. Стои прав, като да си тръгне. Красимир, той е шефа. Много е гостоприемен. Предлага кафе. Нали сме в ресторант. Другият изляза от затвора преди 3 месеца с жестока язва. Вече е 40 кг. Реституцията му е взела къщата, жена му го е напуснала. Шефа предлага да ни покаже и другите стаи. Палим запалка. Коридор. Стаите са подредени като в хотел. Съседната е на Карамански. Юрган, едно легло, нахвърляни вещи за продан в дъното. Никакъв секс по стените. Може би защото си има жена. По-студено е и няма никой. Човекът, който обичат да го наричат Карамански, е на пазара. Продава стоки от кофите за буклук. Може би заради тъмнината, но никъде не се вижда тоалетна. Накрая търсим изхода. Изпровождат ни чак до фоайето на първия етаж. Колегата ще се върне от работа след 9 и ще го доведем, казва шефа. И ни връща запалка, която дори не е наша. Браво на Мария Йотова. Тук всички са много доволни от този очерк. В момента се опитват да го коментират. Аз забравих да питам нещо много важно. Къде ходите всъщност вие по голяма нужда? Нямате тоалетна, значи къде ходите? Аз специално използвам халите. Митака. Къде е халите? Халите. Отиваш, влизаш в халите, там има обществена тоалетна. Разбира се, чисто културно. Чисто културно. Те пускате там, не ти правят нещо проблеми? Защо аз, както виждате, не съм ни омазан, ни оплескан. Не си. Малко вехто си облечено, ама няма лошо. Няма нищо сега. Да. Важно, че е чисто. Да. И оттам купа си хляба. Да. Примерно. Купи си хляб оттам, да. Отивам в тоалетата, измий си ръцете. Да. И излизам. Ама всеки ден трябва, нали? Всеки ден ходиш по голяма нужда. И всеки ден хода. А по улицата, като ти се доходи, примерно, къде ходите? Тоалетна? Стискам се и чакам докато стигна халите. Така ли? Така е. Македонец, къде ходиш по голяма нужда? И ти ли по халите? Борове, колко искаш до мене. Борове? Градина и борове, колко искаш. По-близо до микрофона. По борове? Борове и колко искаш до мене. Къде сте тия борове там? По квартала? Как да не има. Иска да кажа оттатък шосето, което е отдолу до моста. От другата страна, в парка? Да, в парка. И се криете там и така? Няма как, просто... Ползвате ли тоалетна хартия? Как да не ползвам? Носиш ли си в джоба в момента тоалетна хартия? Имаш ли? В момента? Да. Не. Митак, имаш ли тоалетна хартия? Или вестници? В халите има. В халите има. А ти по-достаношната, да. Ако не, там... Марио няма да го питам, защото той си има къща, нали? Като има проблем с червата, се прибира във вас. Ако не се отбие в халите, примерно съм на друго място, има къде намеря обществена тоалета, 20 стинки влизаш. Обществена тоалета. По заведение, но друго. Не, обществените. Да. Има ли си проблем някой да те пуска в някои заведения? Какво ти казва? Имал съм миналото лято. Лятото. Тук до хотел, как беше? Сено. До хотел Рил имаше едно заведение отвън. Да. И обществена тоалетна. Не те пуснаха. Просто стотинките вика, не може. Това е само за клиенти на заведението. Викам, чакай бе, госпожа, тя възрастна жена. Доколкото виждам, това е обществена тоалетна, не е в заведението. Нещо обидели те, нещо казали ти? Не, нищо не ми каза, но аз си казах така. Сега, че нося в себе си кашони, това не значи, че нямам право да влеза в тоалетата. И моите стотинки са стотинки на вашите клиенти. Е верно, че те са богати, но... Ма ти, интересен факт, нямаш пари, нямаш пък 20 стотинки за тоалетна. При боровете... Добре, какво да направя? Когато е спешно, се налага. Когато е спешно, се налага. Сега, нали, затова преживявам по някакъв начин. 20 стотинки, верно са, 2 кг хартия, ама все пак сме някакви хора. Да, бе, да, трябва да се запази. Трябва да има нещо тук. Да се запази. Както казват руснаците, баскет, що ни должно быть. Що ни должно быть. В главата. Така, преди малко чухте в очерка Мария ви разказа как живеят македонеца, Иво Карамански и неговото гадже. Ти не живееш при тях и Марио не живее при тях. Значи тримата си заедно тук, троиците си. Тримата сме заедно, обаче Соколов откъде се знае това име? Че е при мен? Не знам, някой го е казал. Не се притесняй сега. Няма проблем за анонимността. Македонец, разбрах, че в твоите стаи има много плакати на голи жени. Да. За какво ги ползваш тия плакати на голи жени? Това е чисто просто стените се попълнят. За красота? Това е. Ама разбрах, че има цели такива актови сцени, порно списания, яки
яки пели В писания, да, от секс, да. От секс писания, да. Защо си ги налепил там за красота? Да не са празни стените. Да не са празни стените. И ти имаш... И отдяла съм лепил и това е... Някаква естетика има в това. Няма никаква естетика. Даже ке ги мама наскоро. Там няма ли... Там прозорци... Има ли прозорци в тази стая? Има прозорец, нали? Няма туалетна? Няма туалетна. Мивка нещо? Вода има ли? Не. Вода не, аз макна всеки ден туби и той колко пъти ми дава вода. Просто си носиме си вода от, примерно, от минералната или от близките блокчета, от тук, от там има на 2-3 места, от строежа единия. Просто си носиме вода от други места. В тубички. В тубички по 5 литра, по 8 литра, по 10 литра, което, нали, просто... Карамански, така да ти викам. Защо те вика така Карамански? Защо? Защото преди няколко години моят братовчет си беше отворил едно заведение на Гео Милев. Да. Бившото Стефи му казваха. Ротативки, след това стана кафе-магазин. Работех при него. Оттам започнаха да идват на точно Карамански, който е. Да. Започнаха да идват негови познати. Да. И една вечер просто се бяхме събрали пред заведението. И ти как че му прилича на него ли? Не, просто го полях с 12 годишно уиски и тогава работех при него. Да. При моя братовчет, който, нали, имаше пари, имаше всичко. Да. И взе приказки, аз му бях като слуга. Да. Иди там, направи това, зареди тук, купи това за магазина, за кафето, ходи натам, насам. И една вечер от единия джип се извади, нали, уискито. Стана въпрос за Карамански, аз оттам полях първата глътка и казах, Бог да го прости, защото преди години същия човек ми беше помогнал на много с едно на пазара с 10 ги да работя, да си изкарвам пари и затова просто ми е съвестно. Да. Аз го намирам като много добър човек, макар че много хора казват Карамански е билбоклуб, Карамански това. Да. И оттам тръгна и твоите име. И оттам започнаха Иво Карамански. Искам да ви опиша Карамански. Той, ако беше в една по-нормална държава, изглежда слабичък, такъв на 30 години, има брада, леко пуснал така, не е толкова рошева като на доктора. Ако беше в по-нормална държава, може да играе Исус Христос, такъв черничък, малко... няма нищо циганско в него, не го бърките. За Исус може. Може за Исус да изиграе, да. Приятелката му е с бладисана черна коса. Хубава жена, такава запазена. Здравей. Можеш да говориш, да, говори. Добър вечер. Добър вечер, ти до сега мълча. Тя пък е облечена с едно такова пак старо кожено яке. Кожа имат по вас доста общо взето така. Модно е при колегите да се... Много изхвърлят по кофите. Кожени стари неща. Дори хора ни съжаляват и ни дават якета, които не ги носят и така нататък. Да. Его току-що тази вечер ми дадоха много добро яке. Много съм благодарен на хората. Малко е вехто, якето е с протрити ръкави. Много съм благодарен, защото отвътре е с каракул, с ципчета, всичко му работи, с качулка. Да. Много съм доволен от хората и съм много благодарен. Все пак... Кои бяха ти хора? Някакви твои колеги? Ами в Яворов, просто съвсем случайно ме видяха на кофта. Гледали са репортажа, който не си се къпал, Иво? Ами от една седмица някъде. Как е секса тогава, като не се къпете с гаджето? Как да ви кажа, подмиваме се с минерална вода, така да се каже. Ами ти, зъбът ти къде е, бе? Един зъб молитва на Карамански. Зъба ми по проста причина. Точно преден. В момента бившата ми жена. Бившата ми жена, ако слуша в момента, тя знае много добре и си спомня сцената с пушеното пиле, което аз обичах кокълчета. Да. И просто както си ям, нали, както си вечеряме една вечер, да. В един момент зъбчето ми се изправи напред и оттам падна. Ужас. Тя се разплака, казах и жената няма значение. Да. Бившата ми жена се разплака. Бившата жена. Това къде се случва? В този роден град? Яворов, София, Яворов, нали, 45-ти блок. Значи да почнем от начало с твоята история. Ти какво си учил? Ами, как да ви кажа, учил съм в град Лом. Град Лом. В град Лом в началото учих в Отец Паисий едно училище. Как се прецака твоя живот? Ами, как да ви кажа... Как да ти кажа? Да ти кажа. Говорим си на ти. Добре, как да ти кажа, просто живота ми е много кофти. Майка ми нали, и баща ми са разведени. Да. Тя се жени в Силистра за друг човек. Има си 3 деца. Просто... Други деца от тебе? Да, 3 деца. Едно момиче и 2 момчета. И те заряза? И ме заряза при майка и при баща й.
Те ме отгледаха... Преди ти и баба ти. Да. Отгледаха ме хората, но... Защо те зараза? Да не би си бил някакво злоядо, лошо дете, нещо да си напротив, защото въпросният съпруг не искал да се знае там, където живее в момента. Ма ти голяма майка имаш, много хубава майка имаш. Как така те заряза? Ами, как да ви кажа? Баба ти и дядо ти е така. Просто решава да има друг живот. Друг живот, който да не се знае. Да, нов живот. И какво стана после? Що няма къде да живееш? Ами защото майка ми и нейният брат Войчо ми в Лом се опитват да продадат къщата, която аз съм израснал с баба ми и дядо ми. Дядо ми почина. Ти реално имаш право да живееш там, реално, обаче те искат да я... Реално по документи имам, но те се опитват да я продадат, да вземат парите. Всичко възможно да направят, да вземат. Въобще ли не мисли твоята майка за тебе? Въобще не абсолютно. Дори докато съм бил в Яворов... Тя сега, ако те слуша, какво ще й кажеш? Ами ще й кажа само едно. Кажи го. Не й пожелавам да изпадне до това положение, което съм в момента. Защото е много трудно. Много е тежко. И все пак не го пожелавам. Мога да я мразя, мога всичко, но не го пожелавам това нещо. Кога започна да ровиш по кофите? Ами от 4 години някъде. От 4 години? До 26-та годишнина какво си прави? Живея в ЖК Яворов, работил съм на... Тогава, когато си бил женен и жена ти бившата имала апартамент, нали така? Да. Тогава беше щастлив, а? Бил си щастлив? Много щастлив. Работех, просто зеленчуци продавах. Имах си собствена Сергия дрехи, продавах в румънското посолство в Подлеза. Защо се прецака тази хубава работа? Живял си нормално? Ами защо? Защото дадохме на един познат пари на заем. Няколко пъти аз ходех да си искам парите. Получи се така, че той ми каза, няма да ти дам никакви пари. Аз го набих. Ти го наби? Набих го просто и той му осъди. Ти си много як. Той те осъди. Фактически подаде жалба, че е набит. Да. И 2 години прекарах на най-хубаво место, но... В затвора ли си бил? Ами първо 8 месеца в ареста и след това в затвора и всичко се прекрати. Това не го знаех. Аз мога да се държавата, нито мога да се държавата, нито мене могат да ме съдят, защото всичко е прекратено в момента. Да. И просто... аз съм на улицата. Жена ти те напусна? Напусна ме. Бившата. Хубава ли беше? Красавица? Ами... Не беше лош. Не беше лош? Не беше лош. Деца нямате? Дъщеричка на 11 годинки. Къде е дъщеричката ти сега? При сестра. При сестра и на бившата ти жена? Да. Защо така се разбиват нещо? Едното семейство, като е разбито и следващото почва да се разбива. Има и друго. Тя започна да си ходи с това, с Соня. Почна да ти изневерява. Абсолютно. И при тебе жената е прецакала. Тя те е провалила. Обвиняваш ли, че те е провалила? Ами как да ви кажа, и аз не съм бил... Не си бил цвете и ти? Цвете, но все пак можеше поне семейния уют да си остане... Тя се разведе с тебе и апартамент си остана нейн, реално. Да. И си го продала. Там вече не те интересува какво е станало. Абсолютно. И те заряза. Мамка и жена. Няма значение. На нея па не се сърдиш. И ти на майка си не се сърдиш, и на жена си не се сърдиш, и на този, който ти е взел парите и си го набил. На него не се сърдиш, на някой сърдиш ли се? Сърда се на себе си. И какво се сърдиш на себе си? Значи, според мен тук има или голяма липса на късмет, или да знам. Не, просто аз... Или лошо отношение от хората. Не мога да разбера как може толкова благо да говориш за тия неща. Не се ли ядоса? Не се ли ядосваш на майка си, не се ли ядосваш на жена си, на тия, които сте прецакали? И да се ядосвам, просто няма как да го... А ти вече си го обръгнал това, да? Няма какво сега да си така. Сега щастлив ли си с това момиче? Много. Много съм щастлив. Ти казваш, че тя е сръбска циганка преди малко, но това не е обидно, така ли е? Здравей, гаджето на Иво Кармански. Тя не иска да й се казва името, защото тя пък някакъв апартамент деляла, те е изгонени. Как се срещнахте с него? На битака. Как стана любовта? На битака? По-близо до микрофона. Говори спокойно, не се притеснявай. На битака го срещна, ти събираш. Запознахте се. Той какво правеше, като се видяхте преди 6 месеца? Той какво правеше? Продаваме на битака. Продава? Той какво продаваше? Някакви буклуци е продавал. Буклуци общо взето. Буклуци продавах от кофе. Върват. А ти какво правиш? И ти това. И ти това. И така се срещнахте, ама той я гледа с такава любов, между другото. Много ли си я обичаш? Абсолютно. Това е твоята маймунка, така ти преди малко казват. С такава нежност. Маймунката, защото никога не ме е оставила. Дори и като се разболея, просто знам, че има човек до мене, който ще помисли винаги, ще ми донесе, така да се каже, една чаша вода или нещо друго. Просто... Ще кажеш ли на колко си години, миличка? 35. 35, тя по-голяма от тебе? 5 години. Грижи се за тебе? Абсолютно. Тя изкарва ли пари?
когато аз... Когато може. Семейен бюджет имате. Не сте подписвали, просто живеете заедно. Живеем си заедно. Не си ли мислила... Ще ти задам много надобен въпрос към гаджето Иво Карамански. Си ли мислила да печелиш пари с проституция, примерно? Да не изпаднеш толкова много. Може да печелиш пари от секс. Ти си жена. Те и момчетата могат да имат, чакай, ще ги питам след малко. Не ти ли е хрумвало? Хрумвало, няма смисъл. Правила ли си го? Не. Не си го правила? Ма вие сте някакви хора с някакво особено чест тук и достоинство. Значи има момичета, млади, 15 годишни, казват, какво ми пука, нали, разкрачвам се, изкарвам по 1000 марки на седмица и повече, сигурно. Тебе ти пука, така ли? Не би правила секс за пари, въпреки че си много изпаднала. Що? Защо? Нали няма срамна работа? Не е ли по-срамно да продаваш буклуци на битак? Замисли се. Замисли се. Знам, не съм мисля. Разбрах, че във вашата стая няма плакати на голи жени. Вашата семейната стаичка. Ами не, просто аз... Дори тя е против, нали? Тя е против да има такива голи жени. Снимки, голи жени, като... Защо си против актовите снимки? Не са морални или какво? Представете си ги, те милите живеят с 2-3 лева на ден, носят си вода, ходят по голяма нужда в гората. И в един момент има някакъв морал в тях. Има някакъв морал в тях и казва, не бих проституира, не бих си закатила голи снимки на стената. В момента един човек много... Мога да кажа нещо, от сама засегнат. Кина всички снимки тази вечер. От моята стая. Защо ги кинеш? Що бе? Удобно, ти се засрами нещо, македонец се засрами. Сега, извиняйте, обаче, понеже двама човека отдавна чакат на телефона, на телефона, служете си слушалките, за да чуете какво ще питат тия хора. Ако успеем, разбира се, да чуеме. Ало, кой е на телефона? Само едни са, да. Ало, чувате ли ме? Отказахте ли се вече? Ало? Да. Добър вечер. Много бързо въпросите, защото не ни остана много време да слушате. Чуваме ли се? Чуваме се, в ефир сме, да. Първо искам да поздравя момчетата и момичета, които са в студиото. Да ги поздравиш? Да. Поздрави. Искам да ги питам, те в Лозенец движат ли? Движите ли в Лозенец? Ами по някой път... Да. Кажи. По някой път ходиме... в Лозенец. Дори аз съм ходил няколко пъти до сладкарницата, която е... Ясно, защото там е район, който е доста така надарен, по принцип. Да. Добре, това ли имаше да питаш? Аз мисля, че ще ги предупредиш да не ходят там, защото ще ги набиеш. Очаквам и такива обаждания. Да. А Васко, познавате ли го там? Васко? Васко. Кой е Васко? Васко не е ли собственика на зеленото кафе, дето е също? Не, имаше един пункт. Сега общи познати ли ще търсим в ефира? Не, просто не. Не мога да сета поне. Защото аз мисля, че вас ви познавам, нищо както и да е. Клошар ли е, питай го? Клошар ли е Васко? Не е клошар. Иначе не го познават. Те няма. Имате ли големи такива хора? Не, имат, не дам аз него, но няма значение. Добре, друго ще ги питаш ли? Искам да ги питам, възнамерявате нещо в бъдеще, да направят нещо повече от това, от което в момента. Това е моят въпрос и за накрая. Нещо за бъдещето. Нещо за бъдещето си говорим, а това малко по-накрая. Има ли още хора на телефона? Така. Карамански, до кога ще живеете така като скотове в това място? Ами докато все пак се усмихне щастието и намерим някаква прилична работа, която да е с минимален доход, който да може да ни подпомага, примерно. Търсиш ли си работа? Аз според мен, ако един човек си търси работа, може да си намери много бързо, за един месец. Ами как да ти кажа, аз в момента съм зле с паспорт. Изгубил съм си паспорта и не мога да си извада нито лично карта, нито паспорт, нито нещо човек, друго. Без ти не съществуваш реално просто. Напротив, имам нещо, което ми е като паспорт. Я да видя. Ето го. Една зелена книжка ми подава, лична здравна книжка. Това ли използваш за... Поне това ми е като паспорт. Ти си бил много хубаво ломско момче, бе. Виж каква хубава снимка имаш тук. И се надявам поне с това нещо, докато мога да си извада лична карта и така нататък, поне това нещо да ви помогне за работа, за боядисване, за каквото и да е, няма проблем. Търсиш си работа в момента. Абсолютно. Ако някой иска, може да се обади следващите 10 минути да те наеме. Да, просто... А ти търсиш си работа за гаджето? Питам вече. Гаджето, търси ли си работа? Търси се. Търси си. Каква работа? Ти какво можеш да правиш всъщност? Да чиста. Да чистиш. Друго? Ти си притесни. Имаш много хубави обици. Колко струва тия обици твоите? Кой ти ги подари? От кофата? Обици от кофата? Ама верно е. Не, от кофата изпадат много неща, които... Не, ти ги намираш тези... Кой ги намери? Ти ли ги намери?
Сама си ги намери. За 50 стотинки. Тя ги е купила от Битака, от наш колега. Тя има едни високи на ушите, така прилича на диамант, не на кристал. Това, камъче има някакво голямо и то. Разкошно. Направо си е разкош това. От буклука за 50 стотинки, виж как се качват на ушите такива работи, на тези обици. Каква съдба имат и те обиците. Има един човек на телефона, много бързо, че нямаме време. Ало, кой на телефон? Ани Ганчева от София се обажда. Да. Искам да знам няколко въпроса, понеже какво е отношението на тези хора, казвам хора, към, примерно, защото аз съм забелязала пътите в София, освен българи, защото аз чувам, че те са българи. Българи всичките, да. Да, към колегите с друг произход. И също съм забелязала, че има много хора с откровенно, с силно изразени психиатрични заболявания. Има ли конфликти между тях и разбират ли се, евентуално помагат ли на хора, които са тръгнали, защото те по някакви житейски причини са ги обърнали към този начин на живота, защото тези хора, които имат такъв проблем, някакъв... Това ли ти е въпрос? Да, искам нещо да питам, ако намерят някакво хубаво нещо, действително с някаква ценност, примерно историческа, биха ли го предали, в смисъл безвъзмездно ли срещу пари? Аз ти отговоря, биха го предали и преди малко ми така каза, че е намерил фотоапарат и го е дал там. Но аз често така се възхищавам, защото човек... той ми така може и да лъжи, не бързи да се възхищаваш. Някой е смисъл, писал ли някаква литература гледна точка, като примерно Горки на дъното? Да. Хубави въпроси задаваш. Малко сложни такива, не клошарски, но стават. Има ли конфликти между вас и примерно циганите, които също родят по кофите? По някой път има, защото цигани като се срещнат с българи на кофите, започват да се карат нещо. Владей, раздели нещо от този род. Тая кофа си е моя, не пипай тук. Има ли такова нещо? Някой идва и ти казва, тая кофа си е моя, няма да бараш тук. Миналата седмица аз изчаквах едни момченца да изхвърлят от един таван много неща. И си избирам неща, пристига един до мене и ми казва: какво става, бре, той има ли нещо? И аз му казвам: това не те интересува, викам, заминавай си по път. В един момент той започва да... Рови и той. И да си отделя и то неща. И аз му казвам: не пипай, което, викам, си е мое. Съжалявам. Мен ми е смешно, не знам защо ми стана смешно. Има и конкуренция дори на такова ниво. Абсолютно. Има конкуренция яка. Абсолютно. Не мога да повярвам. Има ли толкова много хора ли ровят по кофите? Кофите не стигат ли в тази държава? За всички? В държавата няма, столицата не стигат. В столицата не стигат кофите за всички. По 10 човека през кофа минават през 15 минути. При 15, през 3 минути човек. През 3 минути, слушам. Има някой един на телефона, последен слушател. Ало? Да, бързо въпрос. Марто, здрасти. Здрасти. Искам да кажа нещо. Кажи нещо. Че аз живея също в този квартал и живея точно също в този ресторант. И виждам тия хора. Да. Всеки ден как ровят с кофите, просто... Смешно ли ти? Не, никак смешно. Дори исках да кажа, че много се трудят. Бачкат много, а? Бачкат. Направо ми е тъжно. Цял ден бачкат. И от време на време минава по един камион и ги прибира. Кого прибира? Не разбрахме накрая какво стана, но както виждате. Кофите прибират, да. Но защо не се представи... Не знам защо не се представи. Човека, който... Жена ли? Мъж? Не се разбра. Искам по-отделно малко преди края на преданието да питам. Ще почнем от Митак, защото е философ. Митак, няма ли да се обърне работата пак и да станеш пак един нормално богат човек, средна класа или какво да ти пожелая, не мога да разбера. Има ли шанс за това? Да се върнеш обратно, да живееш при жена си, да изкараш нормални пари и да дадеш нормално ядене? Това никой не може да го каже. Във вестниците, както преди малко говорихме за зодиите, след малко ще си прочетем зодиите. Те лъжат. Пишат какво им падне. Те да знаят човек какво ще му се случи. Какво ще се случи на тебе в следващите години? Аз ако знам какво ще ми се случи, предварително се подготвя почвата. Те ли е страх, че ще умреш така мърцина някъде по улицата? Не ме е страх от това, че ще умра. Страх ме от това, че точно когато най-много трябва да съм в помощ на семейството си, аз няма да бъда от тях. А това, че аз се затрия, голяма работа. Няма да бъда нито първи, нито последния. Но просто заради мен... Те страда да не завлечеш и други хора, да не пострада семейството ти. Пати и семейството ми. Това е най-лошото. Да.
Друго, какво да кажа? Ще ти задам действително тъп журналистически въпрос. Тази ситуация в момента, поне малко, има ли нещо щастливо в нея? Не. Някой път не си ли кажеш, бе, можех и по-зле да съм? Не намираш едно парче щастие, някаква отломка? Много романтично става, много патетично, все пак. Нещо, поне малко светло, да виждаш. Да ви кажа право, щастие никога не виждам от цялата тази работа. А в бъдещето малко някаква надежда? Просто не виждам светлина в тунела. Това е положението. Ами така. Македонец, не те ли е страх, че можеш да си отидеш така Марцина по улицата, така да паднеш, докато мъкнеш кашон? Не ме страх и ти кажа защо. Аз съм живял, работил съм, живял съм, бил съм богат, сега съм беден, няма значение, минало е през мене всичко. Може ли пак да станеш богат? 50 години, мога. Пак ще станеш богат? Да. Сигурен си? Сигурен. Как ще станеш богат пак? С труд. С труд? Да. Ти пък в това вярваш? Дали в чужбина, или на село, или с животни, или нещо ти стане. Аз така няма да се остана. Ти си клошар оптимист. Да. Няма да се оставиш така? Няма да се остана. Малко, според мен, тази увереност е малко пиянска при тебе, според мен. Няма пиянска. Това не е, аз не съм пиян, аз говоря чисто и откровенно. Ти не си пиян, ама малко пиянска увереността, малко такава... Как бе? Сигурен си това, което казваш, че станеш? Слушай, аз до 35 години съм вървал толкова години по това и толкова пари съм имал. И аз съм майстор на нещо, където много скъпо струва. На кое? Да не фана някой обект съм. Аха. Да. Казвам ти си, значи ти все пак виждаш светлина в тунела, за разлика от Митак. Виждаш. Падам на земята, да умирам ли само момента? Няма да умираш. Няма се предаваш. Няма да се предаваш. Македонец е оптимист. Марио? Аз бих казал... Щастливият пенсионер, който изкарва често. Същото като него. Разговарям по улицата с много такива млади и те с надеждата използват това нещо като временно да не стават кръци, просто да се изхранват. Но с надеждата са, че все пак това Евросъюза, като ще ни приемат да. Особено младите, да отидат някъде да не бъдат се там по улицата, с някаква надежда, всичките с тази надежда. Имам така коментар с много, всички с надеждата, че няма да бъде вечно на улицата. Ти се надяваш, че няма да бъдеш вечно на улицата? Не само, не става въпрос за мен. Аз коментирам за всичките, защото срещаме с него, и аз просто им задавам този въпрос. Как е? Чакам това лято да се отвори, събирам пари, отивам, ще работя. Чакам това, всеки с някой. Надяват се, няма да умират, както вика Македонец. Особено всички. Напълно никой не пада духом. Никой не пада духом, само вече изпаднали алкохолици, които гледат да изкарат на един лек, да отидат, вземат ракията, да се напият, легнат, да се наспят. Защото има и такъв процент в тях. Вие сте много весела компания, абсолютно. След Митака всички явно има. Виждате бъдеще пред себе си. Надежда нека. Семейството, как е семейството? Ще имате ли деца вие, а? Мислите ли за деца? Предполагам, че ще имаме и се надявам. Навите ли си, гаджето питам? Навите ли си? Аз да питам. Не си май навита много, а? Как се пазите вие? Ти имаш 2 деца. Как се пазите от забременяване? Ти извади презерватив преди малко, като те попита. А презервативи купуваш ли си ти? Карамански. И от време на време, да. Си купуваш презервативи? Те малко нещата липсват в твоя живот. И се намират? То се намират, да. Употребявани се намират или неупотребявани? Неупотребявани. В кофите? Да. Значи той мисли за деца, ти му отказваш, ти едни не искаш да имаш деца. Ти имаш вече 2. Ако имате деца, какво ще ги правите? Къде ще ги гледате? По улицата. Ако забременеш от него... На улицата ще ги гледаш? Надявам се, че ако забременеш от него... нещо като квартира нормална работа и ще си гледам децата. И ти се надяваш? Надявам се. Не се отказваш? Не се отказваш. Не се отчаиваш? Всичко е наред. Всичко ли е наред в твоя живот? Как мислиш? Не всичко е наред, но просто не трябва да падам дух. Не трябва да се предавам. Един човек, който е на дъното, според мене, пък и според слушателите преди малко, който на дъното казва, не всичко е наред в моя живот, обаче се надявам и продължавам. Мислиш ли? Падам, ставам и продължавам. Ти, Миричко, обичаш ли го това момче? Да. Кажи е тук. Да. Обичаш го много. Що го обичаш? Той виж като изпаднал е някакъв такъв. Изпаднали сме, какво да правим? Ще се дигнем. Се дигнете? Отдолу горе.
Аз ставам щастлив заради техния оптимизъм. И така иска да кажа нещо накрая. Тук има един от нас, кочарите, от Видинския край. Вдовец се с 2 малки деца, момиченство е на 7 години, момченство надали е навършило и 2 години и половина. Тук некъде, 3-та година кара. Да. Мъчи се и той човека, няма къде да спи с уния деца е по улиците. Просто... Семейство клошари с деца. Не семейство, той е вдовец. Той е вдовец, да. Сам с 2 малки деца. И по улицата и той. Чуди се и аз просто се чудя как успява да преживее този човек с тези 2 малки деца. Само ти не беше оптимист от всичките тук, които... Оптимист. Мисля, че нямаше да говорим глупости. И според мен малко така звучаха малко пресилен беше този оптимизъм на колегите ти. Разбира се. Какво ми... Добре, ето, последен въпрос към Митака. Кой е виновен за това състояние, което сте вие? С едно изречение. Кажи, ето, Карамански ще каже. Вижте сега, виновно и са тези хора, които са в парламента, които самата управа. Карамански обвинява управата. Кметове и така нататък. Митака, кой обвиняваш ти? Най-много себе си обвинявам. Митака обвинява себе си. Македонец, ти кого обвиняваш за сегашното си положение? Знаеш кого обвинявам? Кого? Самата държава. Държавата обвиняваш. Марио, пенсионера? Да, обедняването на държавата и няма как. И това обедняване на хората нямат и за клошарите работа. Какво ще кажеш на хората, Митака, последно изречение? Какво ще кажеш на хората, които... Да няма доверие никому. Първо. Да, второ. Второ, когато гласуват, много да мислят. Като гласуват да мислят. Трето и свършваме. Третото е мисленето. И да се пазят, да не стига до тук. Защото това гласуване ни остави и без заводи, и без предприятия, и без всичко. И когато се хванат на работа, да работят както трябва, а да не лъжат, че работят. Така правехме преди и затова стигнахме до тук. Това беше Митака, това бяха хората, които ядат това, което вие хвърляте. Аз съм Мартин Карловски, следват новини. Беше и много приятно. Живейте дълго, опитайте се да не живеете като тях. Живейте.